Така и така стана. Ние може да вкаратам на Делев положение, не влезнал. Ако влезе, матч и става друг. Днес твоя менеджер призна пред един от спортните ежедневници, че има интерес към теб по страна на Левски. Ти какво знаеш по въпроса? Някой от ръководството на Левски свързва ли се с теб? Еми сигурно някой от ръководството на Левски говоря с моите менеджер, с Джери и сега чакам. При мен нищо дойде. Сега чакам да дойде тук при нашите президенти, при ръководството тук и чакам Джери да ми се обажа. Аз не говоря с него. Сега ще ми помага да ми каже какво стана. Той се очаква, че скоро можеш да осъществиш трансфер в Левски. Еми не знам, не мога да ти кажа. Аз чака до аз има договори до зимата. Ето го е Мембел и ти можеш да го попиташ как е в Левски. Знам, това е менте. аз има договор до зимата тук и чака някой фарт да дойде така. Не мога да кажа, че отива сега за Левски. Добре, да се върнем на Локомотив. Как се чувствате, като че ли нямате шанс за европейска квота след тази загуба? Еми, как няма шанс? Ние имаме още колко мача, поне още 10 мача, 12 мача може да си играем и всички може да става. Така. Добре. Успех.